Как се срещнахте? Как се харесахте в музиката? Даже знам, че имате и обща песен. Ами как се харесахме и запознахме, това стана възможно, когато все още работихме в Vivaldi Metal Project заедно с Маестро Мистерия и записвахме втори албум. Тогава се написа една песен Tears to Splendor, в която, между другото, участва и моят най-любим барабанист на света. Това е Майк Портной от Dream Theater, което няма да крия, това е любимата ми група въобще. Джеф написа текста, вокалната мелодия. Това беше нашата първа колаборация. Ти записа бек вокалите. Аз да кажеш. записах вокалите, аз и сестра ми записахме вокали. И така, всъщност, когато той дойде в Монтана, ние се запознахме. Аз му казах, хей, участваме заедно в една песен и така. Без да сте се срещали все още? Без да се бяхме срещали, да, за първ път се видяхме. А как се казва песента? Erasme ли е? Tears to Splendor. Tears to Splendor. Това е песента, в която за първ път участваме заедно. След това вече Живко създаде песента Erase Me. Да. И поканихме Джеф за мъжките вокали. Като трябва да, също да уточним, песента издадохме едва сега, въпреки че я записахме по-отдавна, но имахме възможност да издадем на Коледа и тя стигна първо място в класацията на Зирок. Което е страхотно. Поздравявам ви за това.